взе. Ще си топна краченцата на 23 срещу 24 март 2014 година. Две кученца далматинец и овшарка. Я да видим тук. О, малко кафява водичка. Прилича повече на река. Ето ги нашите кученци. Красиво наистина. Много дълъг плаж. Остце е на границата с Полша. Едно прекрасно туристическо местенце от наследството на ДДР. Ето ги кученцата, където си играят. Дюни, точно като слънчев бряг.